Фалшиви билети за тролей са открити при спецакция на сектор противодействие на икономическата престъпност при областната дирекция на МВР във Враца. Организираната операция е с цел осъществяване на контрол, предотвратяване и разкриване на нарушения и престъпления при обществения превоз на пътници. Служителите на реда са действали по подаден сигнал, според който се разпространяват неистински билети за превоз на пътници. В един от тролеите са установени граждани, които са си закупили от фалшивите документи за транспорт. Поснетата от тях информация в хода на разследването е станало ясно, че превозните документи са закупени от шофьора на тролея. Той също е проверен по време на акцията. При него са открити повече от 20 от фалшивите билети. Последвало е проверка на жилището на водача, където служителите на реда са намерили още фалшиви билети. Работата по случая продължава, уточняват от пресцентъра на полицията. Тепърва ще се изяснява дали заловеният водач на тролейбус е действал сам или и негови колеги са замесени в схемата с неистинските билети за превоз на пътници. Ще се уточнява от кога е извършваното престъпление и в какъв размер са нанесените щети на общинското дружество за тролейбусен транспорт.